Здравейте, приятели! Днеска ще ви разкажа как чрез гледането на звездите можем да се изцелим своите болести. Преди една седмица при мен дойдоха едно семейство. Жената имаше здравен проблем. Отначало тя ме попита: батко, можеш ли да баеш? Изглежда имам уроки. Каквото ям, всичко повръщам. И аз казах: седнете вие малко, аз ще проверя първо в компютъра, да погледна звездите, дали имаш нужда от баене или от нещо друго. И когато включих компютъра и погледнах звездите, жената нямаше уроки или някаква магия. Извиках ги в моята стая, мъж и жена на средна възраст. Жената каза: от 2-3 дена каквото ям, всичко повръщам. Останах без сили. И аз погледнах звездната карта. Тя беше почнала да развива силен страх. Страхът я беше прековал, вледеняващ страх. Отделно имаше стрес и безпокойство. Звездите показваха, че страхът причина за страха беше страхът от смъртта. Защото всяка година по същото време жената получаваше припадъци. А стресът от безпокойството идваше от това, че тя не вярваше още в своя мъж, дали ще се справи с сегашния проблем, защото бяха в очакване на кредит. Очакваха кредит от банката за закупуване на жилище. И този стрес, това безпокойство беше получен от това очакване на кредита, как ще се развият събитията. Жената каза: аз правя позитивно мислене, пускам си позитивна енергия. Но аз казах: не си успяла да си привлечеш нещо позитивно, само негативни неща си привлякла. Аз се попитах, когато си на работа: за какво мислиш? Имаш ли контрол над мислите си? Върху какви сценарии и филми от живота се задълбочаваш? И по такъв начин си привличаш негативни събития или негативни болести. Като свършихме консултацията, аз си дадах диета, която трябва да прилага поне една седмица. След края на консултацията аз погледнах в очите на жената, погледнах мъжа и още нямаха доверие един на друг. И видях, че имаше вече искра в очите на жената и трябваше да вярва в своя съпруг, в неговите сили. На другия ден ми се обади жената, каза, че вече е доста възстановена, че се храни нормално. В повечето случаи, когато имаме лесен достъп до съвременната медицина в България или в Турция, нашите братя и сестри много не вярват на нетрадиционната медицина, защото лекарите са им под ръка и цените на услугите не са много високи, въпреки че хората казват, че цените са много високи. Сега се намирам в Холандия, в Den Haag, Zuidpark. Тук хората могат да се вземат прегледи за лекар след 1 месец и трябва да търпят болките, силните болки с обезболяващи, които се носят от България или тук се намират от магазините. И затова се обръщат към нетрадиционната медицина. Принудени са да вярват в тази медицина и се получават чудесни, прекрасни резултати.